Здравейте, приятели на канала на Нейманяри БГ търсачите. Тук е имало изковано овчарче, даже имат снимките запазени, но и манярите са го махнали, за да не се познава. Но местните го знаят. Обещаха ми да ми изпратят снимка с оригинала. Мястото отново е вълшебно. Виждате ли ръката? Там виждате ли стълбите как са изковани? Виждате, но то нещо не снима много хубаво. Ето там. Момент само. Ето там, нали виждате къде света. И дървото до него има изковани стълби каменни. Мястото е уникално. Опитахме се да проникнем под земята, ама не можахме. За сега толкова.